И здравейте, драги зрители! Вие сте пак с мен в междинното клипче между епизодата на Открадната къл 1 и Открадната къл 2. Ще излезе скоро. Мисля си, че ще успея сега да кача това клипче, да го монтирам набързо. Както виждате, пред вас е новият iPhone 7 Plus. И това е първото ми анбоксинг клипче, така че... Второто правих и на дрона. Долу най-вероятно ще виждате субтитри на английски. Така. И нека започнем. Така. Ето го. Какво да... виждате си кутията как изглежда. Apple iPhone 32 гигабайта 7+. Тук са някакви тъпоти такива от американците са писали. Нека го отворим. Така. Значи кутията е доста... Буквално кутията е като на шестицата. С две разлики. Чакайте, сега ще го отворим. Ето е кутията на iPhone 6. Тук iPhone 6 е изобразен в 3D вариант. Виждате така напипане, докато тук седмицата си е равна, въпреки че лекичко можете да пипнете ръбчетата. Много. Тук са се опитали да направят нещо, но тук вече са го подобрили. Отваряме я. Виждате това. Отваряме кутията на шестицата. Виждате, абсолютно съответствие. Само да тук пишат някакви кодове. Тук. Както и да е. Тук iPhone 6 е застанал наобратно. Тук ще видим как. Всъщност тук има... може пък и да не е бил наобратно. Може би е бил така. Не се спомням. Така, това тук е... Ми пише, че дизайн е от Apple, Калифорния. Тук има някакво... това е за една щракалката. Тя е изпаднала, дето се отваря като при шестицата. И тук указание откъде се вкарва. Не знаем. Тук пише Welcome to iPhone. Тук ни пише всъщност как да го включим. И ни показва за 3D бътъна и Home бътъна. Ще направя клипче iPhone 7. Виж, там iPhone 6 ли? Ще види. Има... това не знаех, че го има. Има стикерчета на Apple. Добре, къде може да се залипат тия стикерчета? И ето го, вътре тая джаджа. Така, нека я приберем да не я изгубим. И стикерчетата, сега ще се намери някаква употреба. Влизай. Не мога да се занимавам сега. Добре. При iPhone 6, въпреки че съм ги извадил, тук ви е кабела, тук ви е адаптера и тук са ви слушалките. Интересното нещо при слушалките на iPhone 6, че изглеждат така. В кутийка и са с такъв вход. Добре, и ето го iPhone 6. Извинете, че видяхте отражението на камерата в телефона. Доста хубав. Такъв с двойна камера. Много красив дизайн. И като го включите, вижте, той се включва като го обърнете. Намираме някакъв wallpaper и го включваме само с натискане. Аз вече съм го отваряла и съм го настроил, защото няма какво да ви показва настройки. Едва ли някой от вас не е имал iPhone, за да знае. Така, тук имаме камера, която всъщност може би е по-добра, отколкото тази при шестицата, в сравнението ще видите. Всъщност не е нещо различно, инсталирали са YouTube.
пък може и аз да съм го инсталирал по грешка. Тук са си фабричните приложения, FaceTime, калкулатора, подкаст, въпреки че не знам какво е това, за Apple Watch, във видеото ви е iMovie, GarageBand, на iCloud и тук някакви работи за бизнес. Нали, отдолу са ви смарт. По-лесните бутони. Като го обърнете, хубавото при това го майче го може само 7+, да се обръща така настрани. Да, мисля, че само той го може. Нека пробваме камерата. Така да се снимаме. Чакайте. Нека направим една снимка и ще ви я покажа. Така. Така, трябва да е хубава снимката. Да. Виждате снимката вие с камерата, но не можете да различите. Качеството е удивително. Аз тук като го виждам, просто... Ето, вижте това видео. Има много такива инсталирани. С мърдащите. Тук интересното при седмицата е, че можете да правите Live Wallpapers. Какво още? Ето, сложил съм си шаранчетата на първа страница. Има два говорителя. Чакайте, че не видяхте. Два говорителя отдолу, тук и тук. Също той е с как се нарича? Surround система за озвучаване. Или как така. И звучи всъщност и този говорител, който обикновено си го слагаме на ухото при шестицата. Интересното е тук. Да отворим. Виждате входа за шестица. Нека видим и входа на седмицата. Къде сте? Ето ги слушалките. Всъщност не са по-различни дизайнът им от на шестицата. Ето го всъщност. Това е входа за от такива слушалки. Такива, нали? Да си го вкарате. Да си вкарате ни слушалки към iPhone 7. Така, само да ги прибера, че да не се губя много лесно нещата си. Ще ги прибера. Така. Какво още да ви показвам? Значи, спикърите може да чуваме, колонките. Ама да не ми такова клипчето. Нищо. Така, нека влезнем в YouTube. Ще пуснем тази песен за българската Евровизия на Кристиан. Дано не получа страйк или там каквото е. Само дето ние в момента интернетът е малко такъв. Видим дали тук ще трябва. Не, интернета нещо се спря, няма да тръгне. Ще видите всъщност звукът в това клипче, което ще е еди кой си телефон срещу еди кой си телефон. Очаквайте го скоро след епизода на Откраднат акъл, втори епизод. Гледайте го. Написал съм сценария, който ще ви хареса. Този път няма да е толкова кратко. Със всеки епизод сценария става по-дълъг. Миналия път беше 3 страници, сега сме на 12 страници. Следващия път ще сме на 22 страници.
Така че спокойно в един момент ще гледате доста дълги сериали. Всъщност това е iPhone 7. Кълъвче. Предлагам ви да си купите или оригиналното кълъвче на iPhone 7, което си е от Apple. Има всякакви цветове. Аз много харесвам червените. Шестицата ми е с такъв кълъв. MacBook-а ми също е с такъв кълъв. И мишката за MacBook-а ми има отдолу такава червено е такова. Нали? Всичко ми е червено. Моя любим цвят е червен. Униформата ми за училище е червена. И обувките ми са червени. Какво още ми е червено? Много работа са ми червени. Обожавам червения цвят. Просто той ми е най-любим. Мисля, че това ще е от мен, драги зрители. Понеже е малко късничко, искам да имам време да го обработя това клипче. Така че до скоро очаквайте епизодът в понеделник. Открадна такъв втори епизод. Чао!